за кампанията научих от майка ми. Разбрахме от телевизията. С множествена склероза се живее. Тоест живота не свършва, това не е с фатален край и не мисля, че е присъда. По този начин организирано благодарим на вас, че сега се случва Деня на отворените врати с доста по-лесен за пациентите с множествена склероза. Като част от кампанията «Множествената склероза не е присъда», в болница Свети Наум в София бе организиран Ден на отворените врати. Тук е специализирания кабинет по множествена склероза, тук са невролозите специалисти. Пациентите имаха възможност да се запишат за преглед и да задават своите въпроси. Интересът беше голям, но не всеки се съгласи да говори пред екипа ни. Въпросите на пациентите също бяха много и получиха професионален отговор от доктор Сергеева. До сега преминаха двама пациенти. Първият господин беше с по-скоро сърдечни оплаквания, които му създават и неврологични такива. Самия той беше чул, може би в рамките на вашата кампания, че общата умора и замайване биха могли да се свържат и с тази диагноза. При втория случай бих казала, че той беше по-интересен за нас като невролози. Това беше един пациент, който е получил диагнозата множествена склероза вероятна, въпреки че тази формулировка е малко уязвима, но все пак той е получил такава диагноза в друга софийска болница, където колегите са подходили изключително адекватно към него, направили са редица изследвания, които не са били обаче до край информативни. Тоест към момента този пациент би могъл да има множествена склероза, но оплакванията му биха могли да се дължат и на други проблеми и други причини. Така че на този етап, както често се случва, диагнозата не може да се постави категорично. И ние обичайно в тия случаи молим нашите пациенти да бъдат търпеливи, да се проследят във времето. Ние сме на среща в тези месеци, в които ги оставяме под наблюдение, просто да сме за тях достъпни, ако имат проблем някакъв, или да направят ново образно изследване за проследяване във времето, какво се е случило за тези месеци. Тогава, след месец, два или три или година, бихме могли да бъдем категорични. Ами аз съм се поглеждала и са ми установили това заболяване и по-скоро идвам като консултация да направя за самата терапия и за начина на живот, който трябва да водя, защото в момента още въобще съм в неведение по какъв начин трябва да водя живота си. Активно търся в интернет, общо взето, но във всеки сайт пише различни неща. В момента си търся невролог, който да ме следи и да ме напътства, нали, да ми дава така съвети как да се храня, как да тренирам, каква терапия да имам, дали трябва да взимам някакви лекарства и така нататък. Какво тренирате? Ами, хода на фитнес. Продължавате? Ами, продължавам, но изпитвам затруднения някой път. Много е важно какво в момента е състоянието на болния и какво е било, когато е поставена диагнозата. Защото ако един човек тренира системно всеки ден или три пъти в седмицата, той не би следвал да променя режима си на живот, когато бъде диагностициран с тази болест, стига физическото му състояние да го позволява. Тоест ние разрешаваме всичко, което разрешаваме на всеки здрав човек, без свръхнатоварвания. Защото понякога пък пациента искат да покажат колко са добре и да направят свръх повече от това, което им е било възможно преди поставена на диагноза, и това не е правилен подход. Нека да не променят начина си на живот и да живеят спокойно, защото и спокойствието е много важно при автоимунните болести въобще. Силно се надявам доктор Сергеева да ме насочи към правилния начин на живот. Аз искам да ви благодаря, че организирахме този ден заедно. За мен в началото не беше ясно какво бих могла аз да очаквам от този ден, защото имаше една бременна жена, която не знаеше какво да прави след раждане, с СМС, която се лекува другаде. Имаше една, която иска да забремене и не знае какво да прави с лекарствата. Има хора, които им предстои планова операция, ще им се прилага анестезия. Тоест такива ежедневни въпроси, които, нали, ние имаме капацитета да обърнем внимание на нашите болни и да им кажем какво да правят. А може би не до край насякъде имат време колегите да се занимават с това. Що е предизвикателство? Днеска да работиш инсулти, утре вестибуларен синдром и други ден МС. За мен беше относителна изненада, че пациентите нямат
нямат достатъчно информация по отношение на това какво могат да правят в ежедневието си, какъв режим да спазват. Що се касае до бременността, част от медикаментите позволяват плануване на забременяването, друга част не. Затова би следвало, когато се изписва медикамент, да се първо разпита пациента какви са неговите планове, не непосредствено за утре и други ден, а за години напред. Това е една хронична терапия, която би следвало да се планува напред във времето, а не просто да изпишем нещо за 6 месеца. Това, разбира се, отговорност на комисиите, които наблюдават тези пациенти, изписват тези медикаменти. 21-2 години съм така, но тя постепенно се развива, нали, с всеки е различно. Последните 3-4 години вече е така по-сериозно. И бяхме правили изследвания, постепенно се развива болестта и сега сме вече на домашно лечение, каквото можем, ако преценим, че някакви лекарства могат да помогнат, да се възползваме някакви насоки, ако се дадат от центъра. И така. До сега имахте ли достъп до специализирани невролози в Кърджали? Има. Ядрено-магнитен резонанс сме правили. В Кърджали? В Кърджали, да. Добри специалисти са. Но дойдохме тук, където е всъщност... Центъра, да. Ако можем нещо допълнително да научим. А вярвате ли на лекарите през всичките тези години? Да. Няма на кой друг. Няма. Има. От време на време се появяват съобщения за лечители, разни манастирчета, такива неща. Но... Медицината, което може да направи, това ще бъде. Доскоро ние не разполагахме с много голям набор от медикаменти. Част от тези, с които разполагахме, пък не бяха достатъчно силни и не покриваха до край нуждите на, да речем, агресивно развиващото се заболяване, множествена склероза. Имаше един период, в който здравната каса покриваше лечението, профилактичното лечение само в рамките на 2-годишен период. Така че сега и здравната каса е дала от себе си, нали, повече. Естествено, ни е делегирала едни задължения да ние да прецизираме какво лечение е подходящо и за коя фаза на заболяването. Но трудно подвижните и вече в прогресивна форма пациенти наистина са предизвикателство и за нас. Ние сме им длъжници, просто защото конкретно с вторичната прогресия ние нямаме какво да им предложим на този етап като профилактична терапия. Ние им предлагаме физиотерапия, симптоматично лечение за облегчаване на симптомите, но не можем да им дадем нещо и да им обещаем, че това, да речем, ще стационира и ще спре заболяването да се развива. Много пациенти казват, че има възраст, след която здравната система изоставя болния. Така ли е? Тази възрастова граница не е до край недообмислена. Даже бих казала, че е много добре обмислена, защото тя стъпва на едни клинични проучвания в рамките на множество пациенти и то многоцентрови, т.е. на много географски места и географски, различни географски ширини. Доказано е, че автоимунния процес, активното развитие на болестта се изчерпва в рамките до 55 години дори. Но 59 са тези приети от нашата здравна каса. Това теоретично. Естествено, има и такива, при които пристъпната частота, т.е. пристъпите продължават и след 59 години. Те не отпадат от профилактиката по здравна каса. Т.е. ако те имат индикация за продължение, това би било пристъпи или магнитен резонанс, активност и прогресия, те могат да получат и получават лечение по здравна каса и продължават тяхната профилактика. Дали с един или с друг медикамент, вече наистина е ангажимент на лекаря да прецени. Но искам да кажа на хората, на които е спряно лечението поради навършване на тази възраст и липса на активност резонанса или пък в пристъпите. Ние не им правим лоша услуга. Ние им правим добра услуга, като спираме лечението, просто защото това са имуноактивни лекарства. Когато една имунна система, а това е доказано след 50-55 годишна възраст, вече не е толкова агресивна към себе си в случая, защото това е автоимунна болест, а ние продължаваме да манипулираме върху техния имунитет, дали са силни имуносупресори, дали са относително по-слабите имуномодулатори, ние не им правим услуга, просто защото ние работим върху имунитета им, без те да имат причина да прилагат тези медикаменти и могат да се възползват само от нежеланите лекарствени реакции, защото тези медикаменти минават през черен дроб, бъбреците и нататък. Тоест едно, ние манипулираме върху имунитета им и второ, ги поставяме под риск останалите им органи да се, да речем, да бъдат увредени.
А това са хора над 59 години, които са застрашени и от други соматични и всякакви други заболявания. Тоест, тук риска е много по-голям за останалите им органи, а не толкова за развитието на МС. И да, и мисля, че напротив правим им добра услуга, колкото и в техните очи да изглежда, че ние сме така, че не им съчувстваме, че сме крайни, че само спазваме правила. Тези правила са измислени по-скоро за положително отношение към пациента и подход. При мен, когато стартира, трябваше да имаш два пристъпа за година, за да имаш право на лекарства от здравната каса, а целта ти е да нямаш пристъпи всъщност. И лечението не започва на време, според мен. Защото то започва, когато започнеш да се влошаваш, а тогава често пъти може и да е късно. Често пациентите са млади хора и са, особено ако са от по-големите градове, са доста по-активни, информирани и взимат мерки на време. Но и трябва да се реагира веднага. Ако имаш някакви симптоми, трябва бързо да реагираш, за да не останат и последствия. И не трябва да се живее в страх, ох, сега сигурно ще ми мине. Трябва веднага да се действа. И може би в по-малките населени места това е по-трудно, да намериш добър специалист. Доста хора, с които съм се запознала, не веднага са били диагностицирани, защото лекарите не са имали опит в такива случаи, не са разпознали точно за какво става въпрос. Какво бихте казали на тези хора? Да не чакат да им мине от само себе си, а да действат. Ако трябва, винаги да потърсят второ мнение в по-голям град, в София. Ние тук имаме доста пациенти, но разчитаме и на медицинска сестра и на лекар в мое лице. Освен това имаме специализирано отделение за конкретно залежащо болни с тази диагноза. Така че, що се отнася до нашата практика, мисля, че сме успели да обхванем нашите пациенти и те винаги имат наличен контакт с нас. МС-а не е живото застрашаващо заболяване, нали, да имат постоянен контакт. Това смятам, че наистина е много трудно. Може би една пациентска организация, както тази, с която вие си сътрудничите, вероятно би могла да осигури такъв тип съвети от ежедневието 24 часа. Но лекар 24 часа наличен ми се струва малко трудно постижимо. Мисля, че те дават много от себе си, но са доста натоварени, има доста пациенти, трябва да се чака и трябва да бъдеш упорит, но не мога да кажа, че някой се е държал грубо лошо, не е искал да помогне. Всички работят със сърце и душа, особено предвид и условията и заплащането им. Смятам, че дават много от себе си и правят всичко по възможностите си. Зависи кой колко го афишира. Семейството обикновено е в шок, не знаят точно как да реагират. Някои се втурват да търсят лекари навсякъде, други са просто в паника, само кажи какво да прави и ще ти помагам. Но общо взето човек трябва да си помогне сам. Единственото, заради което предпочитам да не споделям, е за да избегна това да ме лекуват други хора, които са прочели много неща в интернет. Защото има огромен един сектор, който се занимава с лечение с магии, с всякакви билки, ритуали и такива неща. Много ми се иска да избегна. Хората четат какво ли не и всеки ти препоръчва пий това масло, ходи еди къде си, ти трябва да се разпокъсаш на 1000 парчета и да инвестираш и страшно много пари, време, енергия, които може да използваш малко по-разумно, за да си помогнеш наистина. Само за това не обичам да споделям, за да не ме лекуват не лекари. Аз исках да обърна внимание на това, само, нали, пак от деня на отворените врати, че имаше пациенти, които нямаха тази болест.
Тези кампании са прекрасни, когато информират населението, но често пъти не случайно се казва, че МС е голямата имитаторка. Не всеки, който има световъртеж или слабост в ръка или крак, има множествена склероза и това го видяхме в деня на отворените врати. Много пациенти се бяха самодиагностицирали или само насочили насам, без да имат причина да се притесняват. Тоест, свържете се с невролог, той ще ви успокои, това е положително и за вас. Да. Въпроси. Много от тях получиха отговор по време на деня на отворените врати в болница Свети Наум. Кампанията ни, в която искаме да срещнем пациентите със специалистите невролози и те да отговорят на въпросите, които ги тревожат, продължава. Предстоят срещи в градовете на България, където лекарската помощ е по-трудно достъпна. Отиваме на среща на професор Хараланов и професор Каприлян при пациентите в Добрич на 23 ноември. Предстоят посещения и в Ямбол, Трявна, Казанлък, Враца.